Продължаваме с разговор в студиото за кожата на едно ченге. Професор Божидар Димитров. Добро утро. Добро утро. Добре дошли, професоре. Това всъщност е новата ви книга, която е свързана с агентурното ви минало. Точно така. За първи път в България ще бъде публикувано изцяло едно от прословутите досиета, които занимават 25 години вече българската общественост. При това искам да кажа, че ще го публикувам без да махам нито едно лище. Публикувани са до сега отделни агентурни донесения, все с оглед един да се дискредитира или да се изхвали някой. Аз оставям на хората да преценят какво съм вършил, публикувайки всички до последното лище. Дайте да покажем книгата. Да кажем на нашите зрители, от 287 страници, ако не се лъжат, да. 247 са досието. Да, това е всичко, което са писали за мене. Офицери от Държавна сигурност, проучвания, изследвания. Понеже виждам тук Тервел и Кардан, две от агентурите. Да, това са двете. Пропуснали сте други, Богдан Телерик, доколкото се спомням. Така, значи аз през живота си, дайте да покажа аз нещо на книгата, съм си взел две имена и те са на корицата на досието. Да. По различни, може би конспиративни съображения, които не ми са известни, са ми прибавили и други имена по повод на едно или друго донесение. Това са от службите. От службите, може би, за да ме скрият някъде по-нагоре, ако има някакъв пробив, някой е станал двоен агент, да не каже, вие при вас имате агент Тервел. И агентурното донесение, подписано само че от други хора, без аз да знам. Добре, защо изкарвате досието си на бял свят в пълния му вид? Ще обясня, защото първо имам чувство за историзъм. Такава е професията ми и знам, че това е източник за бъдещите изследователи на българската история. Така се случи, че имах нещо общо и със случая Антонов. Просто бях там във Ватикана, когато стана, и с други важни случаи. А също така да отмахна, тъй като всички агенти бяха поставени под един знаменател. Ако четете сега вестник, излезе ли някой агент, веднага следва доносник, мръсник. Нека хората да преценят, като прочитат документите, които аз съм писал и документите, които са писали за мен, дали всички са били такива. Трябваше в комисията по досиетата да разделят агентите, както направиха в някои други бивши социалистически страни. Тези, които са работили за да докарат България технологии нови, напредничеви, има и такива. Нашия отдел 14, който се занимаваше само с издирването на документи за българската история. Преди него има 13 отдела. Едни са доставили компютри, други металорежещи машини. В смисъл чертежи на нови поколения. Нали, ако почваме тук в България нещо, да го почваме от най-високото възможно равнище. Тези хора наистина работеха за България, не за Съветския съюз, не за комунизма, както лъжат някои, а работеха за България. Пука им дреме на руснаците за документи за българската история от 15 век, да речем. Няма такова нещо. Напротив, те смятаха, тези, които прочитат книгата, ще видят, че те смятаха тази дейност за изява на великобългарския шовинизъм и са настоявали да бъде закрит, което и в края на краищата стана. Дори още тогава. А някои бяха изритани, нали, такива като мене. Дали ще излезе някога изобщо цялата истина около това, което се е случвало около службите, защото заради липсата на разкриване и липсата на критерии, като че ли тотално се объркахме и така е. И не сега, знам дали истината ще ще излезе след години, много години. Сега погледнете какво пише тук. Това е картата ми до достъп до секретния архив на Ватикана. Той е секретен за последните 100 години. В смисъл, тази година може да ползвате секретния архив документи от 1915 година. Когато ги питах защо такъв дълъг срок на слагане на ръка върху документите, там ми казах, ние Ватикана сме най-старата държава в Европа. Ние прекрасно знаем, че обективна история не може да се напише, докато са живи не само участниците в политиката, но и техните синове и внуци. Когато всички те измрат и няма кой да влияе върху историците, дори негласно,
Аз тогава не ги разбрах много, но сега като виждам, Симеон Сакскобургготски участва до ден в политическия живот. Той е син на цар Борис III. Хайде иди напиши нещо обективно за цар Борис III. Участва дъщерята на един от видните земеделски водачи, Геме Михайлов. Гемето. Беше в управляваща партия, коалиция. Участваха и други хора. Не може да се напише обективна история. Всеки ден го виждам това нещо. Ето, казва тя, Народния съд, най-страшното престъпление на комунизма. Народният съд е поискан на 28 октомври при примирието с Съединените щати, Великобритания и Съветския съюз. Дирижирано от Москва обаче, да не захващаме тази тема, защото е по-странична за Няма. Ето още една от лъжите. В Германия осъдиха 12 човека, в България 2700. Германия са осъдили 180 хиляди човека. На Нюрнбергския процес осъдиха само ръководителите на Райха и нацистската партия. 180 хиляди човека бяха ликвидирани. Вие какво мислите, че надзирателите в лагерите, те и до сега ги преследват. Наскоро хванаха един Деменюк и не знам какво стана с него. Това е във Франция между 40 и 60 хиляди. И така нататък, и така нататък. Това е война. Това става по време на война, разберете. Понеже станахте... И главният подпис под указа за Народния съд е на Никола Петков, а не на комунистическия министр. По неволя станахте един от най-големите меценати в момента в България, защото голяма част от ценните картини се оказаха при вас. Разбира се, не е частен, а просто по стечение на обстоятелствата. Игор Марковски, между другото, каза, че част от картините са негови. Така ли е наистина? И има ли други хора, които твърдят, че част от иззетите картини от КТБ са тяхна собственост? Искрено казано, не знам. В случая ние сме само гардероб. Те са ги подкарали дори към Националната художествена галерия, където им е мястото. Аз бях някъде един извозея, когато спешно ме позвониха. Можеш ли да намериш една стая, къде да прибереш картините? Казах, мога. Сега още ли са там или там казвате, пътуват за... Там. Само при вас има такива мерки за сигурност, които могат да се осигурят на толкова скъпи... Не е така. Има, просто не са искали да се занимават. Така ли? Така е. Колегите, което не е редно. Професионалист не би отстъпил от това. А дали са на Игор Марковски? Не знам. Не знам на кого са. Картините имат някои от тях подписи, но не повече от 10%, че са подарък по случай рождени дни, годишнина на банката и т.н. на Цветан Василев лично. Тези са безусловно негови, тъй като са подаръци, но докато другите не знам. Той Игор Марковски, аз гледах в една друга телевизия участието му там. Човека каза, че вижда и картини, които не са негови. Почтено подхожда в случая. Сега дали са негови, той да си докаже с документи. Направихте ли някаква груба оценка, макар на иззетите ценности? Защото за монетите говорихте за такива суми бомбастични. Аз не ги говорих, те ги говори интернет. Те са написани там, аз правях оговорката, ако са истински, защото може да са и копии. Страшно много копии има напоследък от метал. 90% от метала, който обикаля. Тайните пазари в България на културни и исторически ценности, все още тайни, са ментет. Аз предупреждавам всички, не си купувайте статуетки римски и прочие други работи, защото и монети, защото шанса да бъдат фалшиви е 90%. Купувайте много изкуство, така можем да приключим този разговор. Благодарим. Така е. Поизчерпи се това, което беше в българската земя. 25 години мощни маняшки набежи съсипаха. Голяма част се изнесех. Да. Но българин е оправен човек веднага в различни точки на страната. Прекрасни фалшификати, които ги търсят и на Запад. Да. Професоре, благодарим ви за кожата на едно ченге. От края на седмицата читателите могат да намерят. Или от понеделник, не знам. Още от понеделник.